Благодаря, уважаема госпожо председател. Обществено напрежение. Разбирам, да. Но или вие сте формулирали не съвсем точно въпроса. Да, благодаря. Така е даден, моля, за това, че коригирахте. Да, благодаря ви. Уважаеми колеги, уважаеми господин министър, преди доста време, 2017 година, предоставих на вниманието ви обширен материал от избиратели от град Велинград за нарушенията, извършени от управителя на Балнеологичен център Камена, чийто принципал сте вие. В отговор тогава получих уверението ви, че ще предприемете необходимите мерки и коригиращи действия за решаване на въпроса и ще разпоредите проверки. За съжаление, до този момент, средата на октомври, нарушенията и добрите практики за управление, трудовото законодателство и психологическия натиск от страна на управителя на посоченото заведение, госпожа Ирина Шумарова, продължават. Действията на въпросната госпожа, която е, забележете, и зам-председател на ГЕРБ Велинград, зам-председател на Общински съвет, т.е. общински съветник, председател на жени ГЕРБ, са принудили за кратък период повече от 30 служители да напуснат балнеокомплекса, включително под изричния натиск и искане на управителка. На възлови длъжности, физиотерапевти, кинезитерапевти, ръководител хотел, управител медицински център, ръководител хранене, готвачи, администратори и така нататък. На тяхно място се назначават, разбира се, служители без достатъчно квалификация и за съжаление с почти двойно възнаграждение. Господин министър, развивам въпроса, като ви казвам, че съгласно българското законодателство по закона за местно самоуправление и местна администрация, общински съветник не може да получава възнаграждение, може да участва в ръководството на дружества, но без да получава възнаграждение. Въпросната госпожа за 9 месеца е получила 96 минимални работни заплати. Била е готова да вземе още 12. По 12 заплати минимални на месец. Тя задминава и заплатата на премиера. Така, затова аз ви питам, какви са резултатите от извършената проверка от вас? И вече развивам въпроса си. Кога ще освободите въпросната госпожа? Преди да сезирам прокуратурата за това, че тя е сключила и договор с НОИ, без да има нито един лекар към момента на договора в заведението, т.е. извършила е състава на измама, или след това? Затова настоявам да ми отговорите и в зависимост от вашия отговор ще подготви репликата си. Благодаря. Благодаря ви, господин Велков. Заповядайте, уважаеми господин министър, за отговор. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми народни представители, уважаеми господин Велков, уважаема госпожо председател, ще ви помоля да ми дадете малко повече възможност за отговор. Следващите ми два въпроси са по-кратки, отговори са по-кратки и по-ясни. Тук наистина ще трябва малко повече. Добре, така или иначе отпуснахме близо минута повече на господин Велков. Вие също ще имате... Незабавно след получаване на сигнала на господин Велков с твърдения за нарушения, извършвани от изпълнителния директор на балнеологичния център Камена, Велинград, разпоредих извършването на два одитни ангажименти в дружеството. По този повод ви информирам. Балнеологичният център Камена ЕАД функционира като туристически комплекс категория 3 звезди. Комплексът разполага с хотелска част, ресторант, дневен и летен бар и спа център. Така са разделени отделите съгласно функционалната структура, като всеки от трите отдела има ръководител. Отделно през 2016 година с цел изпълнение програмата за профилактика и рехабилитация на Националния осигурителен институт е създаден медицински център Камена ЕОД, чийто капитал е 100% собственост на балнеологичния център Камена ЕАД. В центъра работи квалифициран медицински персонал, състоящ се от двама лекари и три медицински сестри, като за дейността си ползва част от базата на хотела, а част от процедурите, които се предписват на гостите по програмата на НОИ, се изпълняват от спа центъра на хотела. Във връзка с постъпилите сигнали за нередности, през 2018 година са извършени два одитни ангажименти от звено вътрешен одит при Министерството на здравеопазването. В резултат на одитите е констатирано
Наблюдават се пропуски в първоначалния етап на работата на настоящия екип на съвета на директорите. Така, например, съветът на директорите не е изработил в срок програмата за дейността на дружеството за периода 2017-2020 година, правила за работа на съвета на директорите и не е актуализиран правилника за избор на доставчици. Допълнително в хода на проверките са направени констатации, че през периода 1.6.2017 – 30.4.2018 година новозначените служители в дружеството са 23, а освободените са 18. От освободените работници и служители 11 са напуснали на основание член 325 ал. 1, т. 1 от Кодекса на труда по взаимно съгласие, 3 на основание член 325 алинея 1 точка 5 от Кодекса на труда поради завръщане на титуляра, 1 на основание член 325 алинея 1 точка 4 от Кодекса на труда с завършване на определена работа, 2 на основание член 71 алинея 1 от Кодекса на труда прекратяване без предизвестие преди изтичане на договора за изпитване, и 1 на основание член 330 алинея 2 точка 6 от Кодекса на труда дисциплинарно уволнение. Със заповед номер 7 от 11 май 2018 година е освободен главният счетоводител на КМН ЕАД на основание член 328 алинея 2 от Кодекса на труда, съгласно който служителите от ръководството на предприятието могат да бъдат пресрочно освободени с предизвестие. В отговор на одитните констатации съветът на директорите в състав 3 опитни икономисти ми докладваха следните обяснения и факти, а именно: промените в състава на структурата на персонала се дължат на сезонност на наемане на кадри поради спецификата на работата. Допълнителен фактор за промяна в административния персонал са констатираните разминавания на съществуващата функционална структура и длъжностно-щатно разписание спрямо съвременните добри практики за необходимите звена и кадри в хотелския и рестораторския бизнес. Причината за освобождаване на главния счетоводител е свързана с представяне от негова страна на противоречива и нееднозначна информация за финансово-счетоводното състояние на дружеството за 2016 и 2017 година. Поради това, с решение на съвета на директорите, отразено в протокол от 2018 година, е утвърдена функционална структура и длъжностно-щатно разписание. Велинград е голям туристически център и местните работодатели са изправени пред огромен проблем с намиране на квалифицирани кадри. За да се привлекат подготвени служители за ключовите длъжности, ръководител хотел, ръководител хранене, ръководител спа център и ръководител сигурност, са актуализирани размерите на възнагражденията. Това не е направено самоцелно, а след въвеждане на скала за минималните и максималните възнаграждения по групи длъжности, която е намерила отражение в новото длъжностно щатно разписание. Следва да се отчете факта, че възнаграждението на членовете на съвета на директорите на всички дружества ЕАД с принципал Министерство на здравеопазването се определят в зависимост от стойността на дълготрайните материални активи, числеността на персонала, рентабилността, финансовия резултат, изменението на добавената стойност на един зет, обслужването на задълженията. Месечните възнаграждения се определят чрез оценка, образувана в основа на резултатите от отчетеното тримесечие по нормативно определените показатели и критерии. След приключването на всяко тримесечие, в зависимост от постигнатите през него стойности на нормативно определените показатели и критерии, се изчислява балната оценка и се преизчислява месечните възнаграждения за отчетното тримесечие. Има още по-подробно обяснение на формиране на заплатите, но ще го пропусна, защото наистина много време ще загуба. Налице са данни, че освободените служители са завели искове срещу дружеството, като изводи дали са нарушени правата им и дали са налице нарушения на закона при освобождаването им могат да се направят едва след постановяване и влизане в сила на съдебно решение по трудовите спорове. Ако са налице констатирани нарушения от страна на ръководството на БЛЦ Камена ЕАД, министърът на здравеопазването в качеството си на принципал би могъл да наложи санкции, предвидени в договора за възлагане управлението на дружеството. Във връзка с неспазване на нормативно определените срокове за предоставяне на 3-годишната програма за дейността на дружеството за целия срок на действие на договора за управление, като основна причина за забавяне са посочени освобождаването от длъжност на главния счетоводител, приемането и утвърждаването на нова функционална структура и длъжностно-щатно разписание. На този етап Министерството на здравеопазването разполага с подробни финансово обвързана програма за развитие на дейността на БЛЦ КМН ЕАД, град Велинград за периода 2018-2020 година. Благодаря ви, господин министър. Може би ще продължите. Най-важната част може би остава. Добре, приключете с най-важната.
В плановете на дружеството са отразени редица положителни намерения, свързани с развитието на трите стратегически направления в дейността – отдих, релакс, в СПА център, бално рехабилитация, лечение и профилактика, корпоративни събития. За периода 2018-2020 съветът на директорите прогнозира текущата печалба на дружеството да се увеличи както следва. 2018 192 хиляди, 2019 219 хиляди, а 2020 238 хиляди. Предвижда се разширяване на пакета предлагани услуги от медицинския център. Резерви в дейността се търсят в съхранението на балнохотелските и медицинските дейности, както и повишаване качеството на обслужването чрез оптимизиране на разходваните ресурси с цел по-дълготраен ефект от рехабилитационните услуги и почивка. Анализът на финансовите показатели на дружеството към 30.06.2018 година показва запазване на положителните тенденции от предходните две години. Дружеството да формира положителен текущ финансов резултат печалба. Към 31 декември 2017 печалбата е в размер на 140 000 лева при 32 000 през 2016 или увеличение 108 000 лева. Общо собственият капитал за 2017 е увеличен с 126 000 лева и достига до 2 милиона 189 000 лева при 2 милиона 063 през 2016. Записаният капитал към 31 декември 2017 е 1 милион 624 000 лева и остава без промяна спрямо предходния отчетен период. Към 31 декември 2017 година паричните средства на дружеството са 764 000 лева, което позволява дружеството да покрива текущите си задължения и да няма просрочени задължения към доставчици. Дружеството няма задължения към банкови институции. Въведените стандарти и финансови правила за управление на дружеството с принципал Министерство на здравеопазването дават допълнителна гаранция, че лечебното заведение работи ефективно на този етап. Допълнително може да се отбележи, че по данни на НОИ, техните служители са извършили две проверки през 2018 година в дружеството. Съгласно консултативен протокол номер КП 512-00-44-0489 от 24 юли 2018 година е установено, че за извършените процедури подводна гимнастика в закрит-открит басейн са посочени дати и час за извършване и има подписани... Господин министър, все пак да спрем до подводните гимнастики. Мисля, че това е достатъчна информация. Благодаря ви. Само последното изречение. Прочитам и си тръгвам към стола. Уверявам ви, че при необходимост, като принципал, при констатиране на отклонение от финансовата стабилност и правилата за управление, ще предприема незабавни действия за промени в състава на съвета на директорите или предвидените в договора за възлагане на управлението санкционни мерки с цел подобряване управлението на БЛЦ Камена ЕАД. Благодаря за разбирането. Аз също ви благодаря, господин министър. Господин Велков, вие имате думата. До 10 минути едва ли? Не и до 10 минути. Не, разбира се. Всички случаи поне два пъти по-малко от 10 минути. Благодаря ви. Картата, ако обичате. Уважаеми господин министър, аз не мога да кажа, че не съм доволен от вашия отговор. Аз съм удивен от вашия отговор. Не зная кой ви изготвя подобни справки. Ние сме достатъчно снисходителни към вашите служители, но вие изобщо не отговорихте на въпроса ми. Аз ви казвам, че тази управителка е в нарушение на българското законодателство, закон за местно управление и местна администрация. И тя няма право да получава възнаграждение. И ви казвам, че за месеците юли, август и септември 2017 получава по 12 минимални работни заплати на месец. През април, май и юни 12 минимални работни заплати на месец. И сега беше готова още толкова да вземе. А вие тук се опитвате с едни розови краски да ми казвате, че всичко било наред и съветът на директора бил от опитни икономисти. Ще си позволя, госпожо председател, извинете ме, айде-бе. Такова нещо няма. За каква печалба говорите вие, уважаеми господин министър, вие виден финансист на държавата, като тази госпожа в 30 годишна база, вместо да начислява амортизация 4%, начислява 1%. И оттам идва, естествено, увеличаване на печалбата. Стойностите на дълготрайните материални активи. Освен това, вие знаете как се, много добре знаете как се повишава печалбата, само че по изкуствен начин. Моля ви,
За какви стратегически направления ми говорите и за печалби, и за запазване на печалбата? Ами, ако не беше сключения договор с НОИ, каква печалба щяхте да имате? Аз пак ви казвам, на 22-ри тази година не е имало нито един лекар в заведението. И вие сключвате договор с НОИ. И това е описано в проверката на НОИ. Аз я предизвиках тази проверка. Аз просто ви предлагам, господин министър, да помислите по въпроса, че вие ни предлагате един, втори, трети модел за развитие на здравеопазването в България, не може да се оправите с едно нищо и никакво заведение с произвола. Ами там се правят семинари на ГЕРБ, да ви кажа ли, че тече прокурорска проверка срещу изпълнителен директор за неспазени процедури за провеждане, че има заведени дела, че госпожата редовно, ето за юни-декември 2017, похарчила 3000 лева за представителни разходи и зареждане на личния си автомобил. И затова ви дадох документи. Ами тя е толкова политизирана тази структура, колкото не може да си представите. Аз пак ви предлагам, обадете ми се до края на работния ден и кажете, че сте освободили. Аз няма да спра до тук, обещавам ви. И това за мен е просто едно действие, което ще последва и през следващата седмица. Бъдете така добър да го направите. Благодаря. Благодаря ви, господин Велков. Господин министър, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Изключително емоционален е господин Велков. Започвам да си мисля, че има нещо, което друго го движи и може би се досещам какво е, но това е друга тема. Искам да ви кажа, че съм изпратил писмо на директорката. Моля? Зависи с кой обаче. Не с нея. Мисълта ми е, че съм изпратил писмо до изпълнителната директорка, като съм и цитирал члена от член 37, член 34, алинея 7 от Закона за местното управление и местната администрация, където е записано това, за което казахте, и съм определил срок, който тя да възстанови тези пари. Така че бъдете спокоен. Само че господин това Велков, нарушение е направено отговора. И от пред... това, нека нарушение, да това нарушение, господин Велков, е направен и от предишния, така че той ще плати повече. А вие знаете кой е предишния, нали? Сега да не казвам кой е. Интересува, защото сте... Как ти иде? Няма да продължавам да говоря. Създадена е организация, това, което е по закон, ще се изпълни. Може да бъдете сигурни, тя ще си върне парите, но и други ще си върнат парите. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър.